Здравей! Ако си жена, която е пробвала всякакви диети, методи, режими, добавки и всеки път си се проваляла. Ако ти е писнало да започваш понеделник да издържаш до петък и после всичко да се разпада, задължително гледай това видео до края. Защото в следващите няколко минути ще ти покажа едно нещо, което никой до сега не ти го е казал открито. Вината не е твоя. Не ти липсват воля, нито пък си недисциплинирана. Просто всеки до сега те е лъгал, защото иска да ти продаде поредната книга, режим, добавка, за да се превърнеш в негов редовен клиент. Никой наистина не ти е искал да ти реши проблема. И знам го, защото съм била точно на твоето място. Преди време, когато наддадох няколко над 10 кила, живота ми изглеждаше точно така. Аз изглеждах така и така и така. Аз съм Добринка Енчева. Допреди години животът ми изглеждаше горе-долу така. Сутрин обещавам на себе си: този път ще издържа, ще се храня по-умерено, ще се контролирам. Даже пиех по едно време кафе вместо обяд. Никакви сладки неща, държа се така горе-долу седмица и после вечерта тишина, умора и пак този глас отвътре, само едно парченце и после второ и после си дояждам там, когато другите си заспят. А на сутринта пак се чувствам подута, виновна, депресирана и ме яд на себе си, защото 1000 красиви рокли като тази, която не бях обличала от 10 години, лежат в гардероба и не смея да ги изхвърля. И пак обещанието от понеделник ще започна. Чувствах се изоставена, различна, виновна, постоянно се обвинявах, че не съм достатъчно дисциплинирана, достатъчно отговорна и така нататък. И знаеш ли кога беше най-страшно? Когато трябва да облечеш бански май-юни и когато вече другите се приготвят за отпуската, аз се страхувах, че пак трябва да отида на плажа и да се покажа. Особено корема, честно казано, изобщо не го харесвах. Но един ден реших, че ще кажа не на всичко това, ще се изправя срещу проблема, ще пробвам пак с поредната диета. Да си призная, от тези диети само гастрити ми докараха. Да не говоря за моите съученички и приятелки, с които още поддържам от 20 години връзка, ми казват: ти какво очакваш, не може да си като на 20 и все пак имаш и дете и така нататък. И общо взето, какво да ви кажа, никакъв стимул от никъде. Но тогава попаднах на лекциите на американски хипнолози, хора като Мариса Пирс, Пол Маккена, Джозеф Макледън. И там разбрах неща, за които съм се съмнявала от години, но не можех да си го изрека на глас. Диетите не работят не защото ние не ги спазваме, а те просто така са направени, за да не работят. И проблема всъщност е другаде. Той е в психиката и в начина, по който мозъка възприема храната, в тялото, в поведението ни. Всичко това се крие в подсъзнанието ни. Когато си убеден, че за теб нещо не работи или че не можеш да отслабнеш, общо взето нищо няма да ти помогне. И без значение колко диети правим и медитации или режими, те ако не стигат до подсъзнанието ни, те няма да работят. Те никога няма да стигнат до волята. И всъщност подсъзнанието е това, тази дълбока част на мозъка, която контролира всичко автоматично. Там, където са запрограмирани основните ни функции, таблицата за умножение и дори минито на зъби. Това са тези малките спирачки, скритите саботажи
и вечерния глад, който се отключва без да можеш да го спреш. И всеки път си казваш, ще започна след седмица, след две и като не видим резултати се отказваме. И причината със сигурност не е волята. Затова искам да ти представя Hypnoboost и как той работи и защо именно него реших да вложа в 21-дневното предизвикателство. Нека да се покажа. Мисля, че изглеждам доста добре. Как ще участваш в програмата? Получаваш нощни медитативни сесии с самохипноза. Слушаш ги, докато заспиваш и по време на сън. Подсъзнанието ти работи, докато ти просто си почиваш. Нервната система се успокоява, кортизолът пада, а онзи автоматичен вечерен глад започва да изчезва от само себе си. И по този начин ти ще усетиш още в първите дни една лекота, намаляване на глада и една избирателна пропускливост на твоето тяло. То ще започне само да отказва мазни и вредни храни. И заедно с това ти ще получиш 3 живи групови срещи с мен. На първата ти обяснявам метода и правим жива демонстрация. А на втората следим прогреса и отговарям на всичките ти въпроси. Няма глупави въпроси. И след това ще поддържаме връзка във Viber групата, където ще споделяме какво се случва и докъде сте стигнали и кой какъв прогрес има. Какъв е резултата? До 3 кг ти обещавам, че ще свалиш за 21 дена без насилие, с по-малко емоционално хранене и без нощни пориви. Много повече енергия и лекота, контрол на апетита и нещо, което дори не очаквах, докато не го преживях сама. Истинско желание за движение. От само себе си, без да се насилваш за тренировки. И за да си сигурна, че имаш всичко необходимо, добавям и няколко бонуса, които ще ти помогнат да успееш. Напълно безплатно прилагам също така здравословното меню, което аз ползвам, с много полезни биохрани, които дават много енергия и се приготвят буквално за броени минути. Не е нужно да готвиш като луда. И със сигурност не трябва да ги ползваш, защото това не е нужно, това не е диета, но със сигурност ще се почувстваш много по-добре. И роудмап да проследиш прогреса през тези 21 дена. Също така в няколко видеа ще ти обясня защо работих самохипнозата и защо е важно наистина човек да има хубав здрав сън и как да си поддържа този сън и съответно външния вид. И всичко това ще чуеш и от други жени, които са във Viber групата. Мисля, че по този начин взаимно ще се подкрепяме и помагаме. Толкова съм убедена в това, което ще получиш и в това, че ще останеш доволна, че ти давам гаранция 21 дена. Усети разликата или ти връщам парите. Ако спазиш всичко, слушаш сесиите редовно, участваш и идваш на срещите и въпреки това не усетиш разлика, промяна в апетита, в навиците или дори просто в снижаване на стреса, пишеш и ти връщам парите без въпроси. И риска остава за мен, а не за теб. В момента нормалната цена е 137 евро, но днес само до края на деня можеш да се включиш за половината от тази цена. И това е защото искам да дам шанс на колкото се може повече жени да се почувстват добре в кожата си и да се вмъкнат в любимите си дрехи от преди 20 години. И искам най-накрая да почувстваш как тялото и главата ти работят в една посока, в синхрон. Натисни бутона точно по това видео, за да запазиш място в предизвикателството. Заедно ще препрограмираме тялото ти да отслабва само, естествено, докато спиш, до идеалното ти тегло или докато ти желаеш. Без диети, без воля и без вина. Хайде, очаквам те вътре. Чао!